Добре, всички, част 2, айде да го пробваме отново да го биеме този. Я да сте добре, много съм добре. Да го кажете, тук много човека има, че с нова прическа фанах. Да сте добре. Айде да го биеме вече този. Мале, да го биеме ли всички, айде. Бийте го. Може ме го срещу него, нали? Ау. Айде отново. Не е страх. Не е днеска Хелоуин. Той е в 21-ви, бе. Той е 21 октомври. Другия четвъртък. Наистина. Днеска петъка, да. Ще почиваме 4 дена. В петък няма да сме на училище, защото е почивен ден и ще правя клипчета с вас всички. Айде. Мале, този веднага ни е убил. Веднага ни е убил, брат. Убил ни. Айде да вземем малко имейлта. Искате ли всички? Айде да го видим тези скинове. Айде всички. Вау! Аз имам 100 това. Това много ли е всички? Айде да пробваме няколко. Айде да видим някъде хубаво. Това добре ли е? Обичате ли го всички? Това не го фанах. Не помня който фанах. Няма да го ремувам това. Това е да го видим. Това е много смешно. Си много плача, наистина. Това е като на Дайно Бро братчето. Дайно Бро брадър. Дайно Бро ледо брадър. Добре, да го видим. Това много работи за KG. Това не е за мене. Репи. Айде да видим нещо друго. Вау, самолет, айде самолета. Хеликоптер, вау! Вече това е хеликоптер. Бам! Вече ти ще умреш, като ме биеш вече. Виж как се прави това. Бам! Вече това е което взимаш. Пам! Брате, виж ги! Това е хакър! Буя! Файер! Але този е респектър!